И понякога сами за себе си се чудим логично и необходимо ли е да предоставяме такава информация и трябва ли да го правим, дали е целесообразно. Мисля, че в това ново време на електронното общество, когато информацията се разпространява за по-малко от минути в социалните мрежи и когато обществото е много сетивно и достъпно до тази информация, ние трябва да работим максимално прозрачно. Когато има задкулисие, тогава има и затъмнение. И мисля, че ние всички трябва да заставаме ясно и категорично с аргументите си, преди да вземем някакво решение, за да не се притесняваме после какъв достъп до информация ще даваме и трябва ли въобще да го даваме. Този семинар смятам, че е изключително полезен за нас, за да погледнем дори от друг ракурс достъпа до обществена информация и достъпа до информацията като цяло. И в заключение, моето желание и призив към вас е след този семинар наистина поне с 1/100 да започнем да работим малко по-прозрачно и по-информирано към хората. Благодаря ви.